Добро утро! Време е да си направим шампуан. Да се погрижим за косата. Взела съм една опаковка с фомър. В нея ще сипя точно 2 пръста от наливен кастилски сапун. Този е с алоe и е много нежен и приятен. И 2 етерични масла. Избрала съм гераниум и сладка мента, но също така много добре се добави розмарин или лавандула, кедрово дърво. И тук ще добавя 2 помпички от базово олио. В случая ползвам масло от ядка на синя слива. Добавям остатъка с вода и шампуанът е готов. Много нежен, много подхранващ и в същото време без вредни съставки. Приятен ден и да ви е